4 храни, които ти пречат да ослабнеш, а се продават като здравословни. Протеинови барове. Рекламирани като здравословни, но повечето съдържат палмови мазнини, много захари и до 500 калории, колкото има в едно основно ястие. И ироничното е, че често дори не съдържат достатъчно протеин, за да те заситят. Фрешове. В една чаша има 4-5 изцедени плода. Да, има и витамини, но и 300-400 калории чиста фруктоза без фибри. Пиеш го за 10 секунди, а след 20 минути пак си гладен. Оризовки. Изглеждат диетични, но са с висок гликемичен индекс и нулева хранителна стойност. Повишават рязко кръвната захар и после идва срив, идва глад, идват калории. Натурална гранола, но пълна с сиропи, ядки и семена. И в една купичка може да има над 500 калории и висок гликемичен индекс. Повишава апетита, а не го потиска. Не всичко с етикет био или фитнес е подходящо за ослабване. Важно е как храната влияе на апетита ти, кръвната ти захар и общия ти калориен баланс.